Миналата година моят съпруга имаше установена киста от докторите. И когато ходихме на семинар в Пампорово, на който бяхте и вие, организиран от Вениамин Несторов и други служители, там се помолихме, вие се помолихте за кистата, която имаше. Тя сподели, че има киста, вие се помолихте за нея и тя усетила нещо. Тогава аз не знам, но тя каза, че усетила нещо. И в последствие, като се прибрахме в Монтана, около един месец след това някъде, тя отива на доктор, понеже нали е бременна и трябва да ходи на преглед. Отива на доктор и доктора и следеше кистата. Така. Да види дали ще расте, дали няма да расте. Защото каза, че ако кистата не расте, не е проблем за плода, но ако кистата започне да расте, трябва да се оперира и се премахне. Като аз нямам представа това нещо, дали е могло да вреди на плода или не. Но сигурно, със сигурност не е нещо добро било и за плода. И когато един път се прибирам от работа, горе-долу след месец, след като се прибрахме от Борово, и тя ми казва, беше вечерта към 7 часа сигурно, и тя ми казва, знаеш, аз казвам, бях на доктор днеска, и доктор ми каза, че няма никаква киста. И това нещо мене много насърчи вярата ми.